Здравейте хора, аз съм Кинг в EO Nordic Enist и получавам някакъв супер отвратителен лаг. Играя тук с Аян и с моя приятел. Как се казва? Джорекс 123, който ще бъде джунглърчи. Ама аз нямам помогна, защото съм спекер. Ама е кане. Ари, идва. Няма да. Ще дойде. Няма да. Мълче! Тогава репорт Саян. Ей, брате, Зелена аз съм- кръв ли? Мълче, мате. Аз съм Аке зъби. Тихо малко. срещу Тимо Топ и баси гушата. Той май ми кантър. Абе сега ще разберем. Гледай го бе! 32 АП и с Доранс Ринг. 23. Ма виж сега. The power of Saiyan. То се бълът, брат. Гледай. Ода! Ода! First blood! First blood! First blood! Гачи мангачето мръсно, Тимо! Умри бе, Тимо! Гледай сега как го настъпва. То се ресна от тапана. Ай се видим да. Пръскам Тимо от всякъде, то с гадния ми шок. Ама... Скоро ще има епик момент. Това е over 9000. Ако го ганкна кула, той се му скача. Коперето става невидимо, но на мен не им пречи. Знам къде. Пам! Умри бе! Умри бе! Бълък! Бълък! Yes! Не! Фак! Нищо. Поне тази колата. Поне аз ще взема колата. Не се Приятел Кристиан! Дай го for the kill! И Twisted Fate, не успя. Браво, Кристиан, браво. Виждаме Noob Timo 5300. Без са пише БПС. Абе, фък пише. Умри бе, братле! Фак, no! Да, бе, абе, значи един умру. Кулата ще бутна и... Така гледаме епичен двубой между Ясу Critical Strike Man и тука Мис Форчън се засилва за кила. И сега отива Пантеон. Няма значение. Да. Дай, бам, тука Блиц Крак твърди. И сега... Double kill Мис Форчън. Good job, my friend. Къде си? Ето го Тим Бълъка. Заем мощния. С флашва за кила. Бам! Фак халф, какъв шот. Тук LCS, България, как бяха? много епичен двубой на бота, Блицкранк отново мисва, и Ясу с готиния скин, рефън скин, така, бам, добре. Сега проклети да се телепортва, за да вземе кила, да, Тимо отсъства от игра, репорт Тимо. Хора, епичен момент на топа номер 1000. И тук Саян прави се едно от своя даблкил. Или не? А пък... Аре бе, братле! А пък прото Пантеон 10-1. Има две асистенции. Се връщаме лайв, тука! Срещу Зед, Бокука! Ма нищо, аз не ще бутна кулата. Да. О, натъстахна. В този клип вече е 1536. Гледаме Кемицар 2. Как бяга. И Кръско Чехмеджиев в прото. Пак. Криско Чешмеджиев 11-1. Играем с поинта тапанари и гледате една супер задълбочена битка. И така. Как убивам мастери. Да. О, да, Криско Чешмеджиев отново къде като някакъв пълен урон. Ето тук Саян вече го гоня. Моят приятел Криско Чешмеджиев, ако ми помогне пълен урон. Помогнах ти, ето. Бам, не! О! Бягай! Колко е? Никой не умря. И ето Фис. Физ пукна. Мис Форчън. Поне му хилпнах да го вземе. Бентен 3000. Оцеля. Съм, нали? Сега Бен как съм. комета за сила да убие тъпия критикал мастър. Ясу! Ама точно. И той пуска. Къде е Q?
Спарта! Браво, момчета, GG, много surrender. Good job, my friends. Yeah. И аз завършвам 16-2-7. Аз завърших 7-2. Той баба ти ли го каза, бе? Не, аз бях. Чао, хора.